И здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм и които ще ме гледате. Аз съм Pro Gaming TV и това ми е първият клип. Така. Аз се говоря така. И ако не ме разбирате понякога, защото имам малки проблеми с гласа, моля в коментарите напишете минутата или секундата, в която не ме разбирате. И, нали, аз ще ви отговарям там каквото съм казал. И да, сега спирам на пауза, за да пусна първата игра, която ще играем. И се връщам сега. Така ни отново, върнахме се. И да, върнахме се. И ще играем Майнкрафт. Както виждате, ще направим нов свят, в който ще си оцеляваме. В който ще си оцеляваме. Тук да повторя, защото и аз се осъзнах, че не го казвам хубаво. И преди снимах в тая папка, но сега снимам в една друга папка. Да, не ви интересува въобще. Окей, спирам, за да за... Така ето ни отново самостоятелна игра. Така. Ай, ще отключим. Да, не трябва. И сид. Я. Или да пробваме в Pro Gaming TV. И мисля това да бъде не самото святче. Сега много ще ми забива, защото снимам. Но да, това е важно. И спирам клипа, за да се включи отново. Така да ни отново спална ни на едва местенци. Така, имаме супер тъпите материали, но и те ще свършат работа. Така, може да правите ето това с бандикама. Опа, чакайте. Примерно, искате да я дралпате и да сме цвета. Примерно, черно. Така. Окей. И виждате, дралвате си, брате си, какво си щете. Сега с гумичката просто копвате цялост от това нещо, което искате да изтриете и окей. Така. Окей, искам само да видя настройките. Лесно. Музиката, махната, окей. Видео настройки. Няма да е така. Тук ще се най-добре. Айде. Не. Няма да е на 160. 100. Яркост. Максимум.
Ами, ключ. И така, мисля това да е. Ами, мисля, че е по-добре. И нека... Окей, да не знам, защо нямам скин. Но ще го оправим. Да. Първото нещо, за да оцелеете в Майнкрафт е да си намерите хубаво... Първото нещо, за да оцелеете в Майнкрафт е да си намерите хубаво скривалище, в което... до което да има дърво. Тоест находище на... находище на дърво. Какви глупости говоря и аз. Така, един момент, окей. Така. Мисля, някъде горе няма да има нищо интересно. Така, тук може да се снима, което е много интересно. Вече съм на 6-та минута, но това хич не ми пука. Тук мисля да си направим къщичката, що па не. На първата вечер. Даже когато се поразвием повече, да намерим някакво селце. Опа, грешка. Ето защо, трябва да ми е долу на G. Се тая. Дори не знам. Не ми се генерира. Сори. Значи ще кажа, че да не очаквате много от мене, защото аз съм един нуб на Майнкрафт, защото аз съм една нуличка в Майнкрафт, която... Опа, сори. Като дори не знае какво прави в момента. Но такъв е живота. Какво да се прави? Ще се радвам да се абонирате за Теоска, защото той ми е приятел и не знам много. Ако включих, но ясно. Ясно, окей. Бях го забравил. И скоро ще трябва да се разделим с първия ми клип, но да. Ще трябва да се абонирате за Теоска и за мен. Дайте палец нагоре, ако ви е харесало видеото и само тук. В този епизод не можах да направя абсолютно нищо, но ще ме извините, понеже имам да снимам само 10 минути заради бандикама. Да, вярно, че нямам такова. Това мисля да е за този клип. Надявам се да сте го харесали, да се абонирате за мене, за Теоска. За него просто напишете в YouTube Теоска и ще ви излезе. Сори, че ви го казвам, но да, това мисля да е за този клип отново и последно. Надявам се, че ви е харесало. Абонирайте се за мен, за Теоска и помнете,